Здравейте! Казвам се Ивелина Стоянова и съм сътрудник към секцията по компютърна лингвистика на Института за български език към Българската академия на науките и искам да ви представя един от дългосрочните проекти, върху които работим в секцията по компютърна лингвистика, а именно създаването и обогатяването на Българския национален корпус, който към момента е може би най-големия корпус с текстове на български език. Основната идея на работата ни върху Българския национален корпус през последните години е да използваме богатия езиков материал, наличен в интернет, като разработим един разнообразен езиков ресурс и в същото време добре систематизиран и висококачествен, който да намери приложение в различни теоретични и приложни езиковедски изследвания, както и за целите на компютърната лингвистика, за разработване и трениране на различни приложения за обработка на естествен език и по-конкретно на български език. Няколко основни факта за Българския национален корпус. Той е най-големия корпус на български език. Неговата разработка започна през 2009 година и от тогава до сега търпи постоянно разширяване и развитие. Включва над 250 000 текстови единици и над 1 милиард думи на български език, като същевременно съдържа и 47 корпуса на различни езици, които обхващат над 4 милиарда думи. Работата по корпуса можем условно да разделим на три части: лесна част, трудна част и интересна част. Лесната част, така да се каже, е автоматичното събиране на текстовете. За целта сме разработили система от веб-кролери или още наричани паяци, които автоматично обхождат страници в интернет и събират текстовете, което позволява събирането на голям обем данни, текстове от различни източници. Събирането е бързо и ефективно и може да бъде оптимизирано и също така се позволява лесна обработка на текстове в различни формати, примерно XML, текстов формат, PDF и така нататък. Най-често срещаните източници за набавяне на текстове за Българския национален корпус са различни новинарски сайтове, както и сайтове с паралелни текстове на различни езици, например новини на български, английски и балканските езици, сайтове с административни документи на Европейския съюз, които са паралелни на всички официални езици в Европейския съюз, също така сайтове с художествена литература, научни публикации, както и форуми с дискусии на популярни теми. Както вече споменах, събирането на текстове за корпуса е лесната задача, а по-трудната е те да бъдат организирани в лесна за използване структура. Основните предизвикателства са всяка текстова единица да бъде снабдена с възможно най-пълна и точна информация, корпусът да има гъвкава структура, която позволява разширяване, включително добавяне на нови категории, да отразява разнообразието на текстове в български език, текстове, които принадлежат към повече от една категория и така нататък. И в крайна сметка се цели този процес да става автоматично и да бъде ефективен. За целта, за всяка текстова единица сме въвели 27 отделни метаданни, като например година на издаване, автор, заглавие на текста, стил, към който принадлежи, тематична област и така нататък. И на всеки текст приписваме съответните стойности за метаданните. Това ни позволява лесно да търсим и да намираме в корпуса текстовете, които искаме да изследваме, като например ако искаме да изберем публицистични текстове от 2012 година, можем да ги извлечем по съответните метаданни. Това е кратка извадка от структурата на корпуса по стилове и тематични области, като общия брой области за всички стилове надвишава 120. Също така много от текстовете са причислени към повече от една тематична област, тъй като комбинират информация от различни области. И стигаме до интересната част, а именно приложенията на корпуса за решаване на различни езиковедски и други задачи, като например в лексикографията и лексикологията, като помощен ресурс за извличане на информация за различни думи, фрази и така нататък, в други езиковедски изследвания, както теоретични, така и приложни върху български език,
както и сравнителни изследвания с чужди езици, а също така най-вече за разработване на различни компютърни приложения, като например системи за автоматичен превод, автоматично опростяване на текстове за хора с специфични нужди, системи за извличане на информация и така нататък. Достъпът до корпуса е свободен и може да бъде извършен чрез системата за търсене, разработена от секцията по компютърна лингвистика. Могат да бъдат пускани заявки за думи, фрази, регулярни изрази в корпуса, като могат да бъдат ограничени и файловете, в които да бъде търсено. Например, можем да пуснем заявка финансова криза в текстовете създадени през 2001 година. Интересно да видим, че няма срещания в корпуса от тази година. Докато през 2009 година, след началото на световната финансова криза, могат да се намерят 30 срещания в корпуса. Корпусът е снабден с богата лингвистична анотация. Всички думи са лематизирани, приписани са им части на речта и граматически характеристики, а се работи и върху осигуряване на допълнителна анотация, например разделяне на сложните изречения на прости и така нататък. Също така е приписана и семантична информация, както може да бъде видяно в жълтото поле. Това са значенията, с които тази дума се появява в българския WordNet, който е голяма лексикално-семантична база данни за български език и също се разработва от секцията по компютърна лингвистика. Корпусът или части от него намират приложения в почти всички задачи на секцията по компютърна лингвистика. В последно време най-вече в работата ни върху разпознаването на простите изречения в рамките на сложното, разпознаване също така на частите на изречението, на отношенията между частите на изречението и така нататък. От друга страна, паралелните корпуси се използват най-вече за целите на автоматичния превод, за трениране на приложения за автоматичен превод, като за целта е необходимо тяхното съотнасяне и ние работим върху автоматичното съотнасяне на изречения, както и на прости изречения в рамките на сложното. Освен за целите на автоматичния превод, нашите резултати могат да намерят приложение и за целите на автоматичното модифициране на текстове, насочено към подобряване на тяхната четивност за хора с увреден слух, които използват жестомимичен език. Някои от тези резултати докладвахме миналата година на един от workshopите на годишната среща на Асоциацията по компютърна лингвистика, на която секцията беше местният организатор. Това е най-големият форум по компютърна лингвистика в света. Ако проявявате интерес към проектите, върху които работи секцията по компютърна лингвистика, моля посетете нашата веб страница, където може да намерите информация за разнообразните проекти, с които се занимаваме, за редактиране на текстове на български език, за български WordNet и много други. Благодаря.